Булевард Цар Освободител номер 1. Това е адресът, на който се намира Националния природонаучен музей Камбан. Аз гостувам днес тук, защото се срещам с двама изключително интересни учени и двамата са ботаници. Единият е доцент доктор Димитър Лозунов, който работи в музея. Другата ми събеседничка е също доцент, доктор и ботаник също, но към Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания са отново към академията. Това е Десислава Димитрова, която е и координатор за България на неправителствената организация Slow Food, възникнала в Италия. Тези двама ботаници участват с изключително интересна, според мен, презентация в тази годишната Европейска нощ на учените. Презентацията звучи така, като название. Алемурджия в Чиния. Аз съм, между другото, нека се представя, Росица Панайотова, журналист, който с огромно удоволствие и съучастие ще узнае заедно с всички, които ни гледат и слушат в момента, какво се крие за тази енигма, алемурджия. Казвам енигма, защото дори Google и на мен самата не ми помогна, въпреки че доста свойски се отнасяме към него, не случайно го наричаме Чичко Google. Въпреки това, нещо алемурджията я нямаше. Където и да рових, каквото и да търсих около нея, не ми се получи. Така че очаквам от този разговор изключително много. При това предупреждавам самото начало. Не става дума нито за онези полумаймуни примати, които свързваме с остров Мадагаскар, лемурите, нито за старинната, направо древна суша в Тихи океан, известна като Лемурия, която според редица конспиративни теории нейните жители са наричали континента или страната му и които някои изследователи, нека така се изразя, по-витиевато, свързват я с триоки гиганти, я с еднооки циклопи. Не става дума нито за едното, нито за другото. Не става дума и за някаква абракадабра. Абракадабра, в превод от арамейски, знаем, означава нека нареченото се превърне в живот, в реалност. Нека се случи. Въпреки че в този смисъл много приляга и самата абракадабра за случващото се в една чиния. И така, какво се крие зад думата абракадабра като понятие? Благодаря за въпроса. Много интересен въпрос. Става дума наистина за абракадабра. Това, което е помогнало на човечеството да се развие и достигне до наши дни. Това е свързано с храната на човечеството. Какво е ял първобитният човек? Какво едем ние днес? Защо лемургията, така наречената лемургия е италианска дума, в Италия човек, като напише в Google на италиански лемурджия, излиза всичко на италиански. Една наука, която се опитва да изследва това, което са, това, което са яли хората през вековете. Много интересно, че нашата диета е много свита диета, ако мога така да кажа. Това, което човек може да купи в София в един плод зеленчук, е това, което може да се купи в Нью-Йорк, това, което може да се купи в Москва, това, което може 90% да се купи в света. Всичко това е индустриално обезличено до голяма степен. Начинът, по който ние се храним, е начин много стеснен. Затова в България, например, имаме три вида заболявания, от които хората почиват. Това са инсулта, инфаркта и рака. Моята прабаба нямаше идея какво е рак. Викам, защото е рак, откъде идва този рак? Идва от нашото хранене. На времето
Например, фараоните са имали градини, в които са култивирали над 2000 вида растения и те трудно едат едно и също растение два пъти, едно след друго на ден. Много трудно. Това, което ние днес едем, едем много малко видове растения, плодове и така нататък. Алеморджията иска да върне това, което човек е имал преди да дойдат индустриалните сили, за да не стеснят диетата. И преди да дойде храненето на бързи обороти. Храненето, така наречения фастфуд, за който има slow food, Деси след това ще разкаже, което е нещо, което причинява наистина много лош начин на живот. Това, което в Италия се яде в момента, са над 200 вида растения, спонтанно растящи, събират ги хората и ги ядат. И имат много хубави традиции как това да става. А това само в семейството ли се случва или те могат да бъдат намерени и по магазините там? По магазините може, но човек трябва да знае къде какво да търси. Защото в някои градове в Италия си има хора, които отиват и ги събират и ги носят в магазините. Нали? Но най-интересното е, че ги носят в ресторантите. Нали? Не от хубавите ястия италиански, те се готвят и с диви треви. Нали? А в България, предполагам, да си ще обясни след малко, е доста по-различна картинка. А и ще включим един италиански професор, за да разберем коя е лечебната и ядлива, диво, имам преди диво растение, да. Ядлива храна, която е най-често използвана там, но прощавайте, доцент Узунов, аз не разбрах, обозначава ли нещо в превод самата дума алеморджия и кога е възникнала? Алеморджия е наука за ядливите растения, възникна е 1700-та година, не? Това е за първ път се използва термина алеморджия, не? Но само в италианските списания. Поставихме го алеморджи в чини, за да стане по-абстрактно, по-интересно нашето предаване. Нали? Това е да си намери място. Да си намери място. Да. Добре, ще стане дума за Италия. Знам, че сте специализирали не в един и два италиански университета, в това число и в Калабрия, където работи професор Стати, с който се надявам малко по-късно да осъществим връзка по Skype. Но, хайде да се приземим в България, предлагам аз. Първото, което на мен поне като един лаик, не специалист по алеморджия, ми идва на ум е копривата от диворастящите ядливи, която е съхранена и в нашата кухня. Да, да, така е. За съжаление, ние нямаме тази звучна дума алеморджия в нашия речник. Ние имаме етноботаника, което е повече научен термин, който е науката за това как хората използват растенията в бита си. Ние в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания от десетина години вече развиваме това направление, като се съсредоточаваме върху хранителните растения. От една страна, това е повлияно от моя личен интерес към Slow Food, където организацията, която се занимава с традициите в гастрономията и опазването и популяризирането. От друга страна обаче, чисто научната причина за това е, че в научната литература има много малко документирана информация, ботаническа информация за това какво от дивите растения се консумира. Има много богата информация за това какви лечебни растения се използват. Българите имат дълги традиции в билкарството, но за това какво използва човек от природата за храна, малко има написано. И това на нас ни дава невероятния шанс да бъдем изненадвани всеки път, когато отидем на терен. Разбира се, ние знаем, че се използва коприва, лапът, лопуш и така, да, самардала, по-малко се знае за нея, но, например, бяхме озадачени и така доста изненадани, когато попаднахме в Ивайловградско, в село Пелевун
И там ни представиха зелник, защото е с зелени треви, в който има над 10 вида диво растящи растения. Своите ученици? Тученица, листа от мак, овчарска турбичка, листа от жълтурче, от лютиче. Тоест все растения, които са наоколо, но се иска знанието да можеш да ги разпознаеш и да ги събереш. За съжаление, точно това знание постепенно изчезва и избледнява, защото то се носи от възрастните хора, от най-вече възрастните жени. В село Пелевун имаше една или две жени, които знаеше, можеше да разпознае видовете на полето. Те са се изхитрили обаче и за да им е по-удобно, са си оставили едно парче земя в дворната градина, където има основните видове, които пък се използва след това в въпросния зелник. Така че ето такова знание е вълнуващо всеки път, когато го попаднем на него. Разбира се, това ли е, имам предвид, същия свирачински зелник? Вероятно, да, вероятно. Не само с тученици. Да, сега узнавам и да. Аз, но не случайно споменавам тученицата, тъй като това е изключително ценна и да, полезна да. Билка. Знаете ли, аз доста съм пътувала в Странджанския край. Там, например, използват за зелник Щир. Да. Листенца от щир. Да. Аз съм го опитвала и е невероятен въпросния зелник. Останах изумена и непцето ми остана изумено в това число, но имат, да кажем, едно убиване в лопуш или лопух, тази билка на древни рибки. Да. Речни рибки, даже напоследък и нарязани по-едри риби. Това е чубанката. Убиват, листа от чубанка, да. Лопушка. Както да, още ботаническото е чубанка. Да, изключително вкусно нещо. И всичко това, тези рибки, разбира се, с един куп подправки, директно в самата жар се вкарват и тук веднага чудо не за три. И тук веднага тази практика ни свърза, да речем, с практиката по същия начин да се задушават в бананови листа, там някъде, където растат бананите, по същия начин в бананови листа се задушава месо или зеленчуци и се консумира примерно в Африка. Точно в Странджанския край се прави истинската българска шарена сол, в която в това число те смилат пукънки, видях го с очите си, така. Да. Това е автентиката на преживяното, затова бързам да го споделя с вас, специалистите. И едновременно с това самарда. Просто е задължителна. Тук, като видим пликчетата с шарена сол, въобще няма подобни елементи, които са включени. Преди да си да отговорим, шарената сол е апенино-балканска. Значи самото име на султана, Nectaroscordum siculum, siculum значи Сицилия. Самарда. Самарда. Субспециес Bulgaricum, което е български. Значи това е връзка между Сицилия и България. И два полуострова. Само по два полуострова. Нали? Шегувам се, естествено, защото имената на растенията нямат нищо общо с това. Но самото име е много вълнуващо. Дойдохме си на думата, точно. А пък още по-вълнуващо е, че всъщност в Сицилия самардалата не се използва като подправка по никакъв начин. У нас, тук искам да репликирам малко темата за шарената сол, защото според мен шарената сол е много регионално явление и то като комбинация, да, и като баланс между отделните съставки. И не случайно има старожелезарска шарена сол, панагюрска шарена сол, тази в Странджа, която е. Тоест, във всеки край хората са комбинирали различни подправки, за да могат да подправят ястията си, а пък и така да към хляба, към сланинката, към лука, да могат да го вкусят. Всъщност, ето тук става дума за хранителното разнообразие и практиките, за това как растенията се използват от хората и в същото време става дума за онова знание на хората, което се използва, за да се получи такъв регионален продукт. У нас много трудно можем да говорим за национална кухня. Някак си нямаме какво да отличим
което е изключително българско. Защото ако говорим за мусака и шкембе чорба, веднага влизаме в конфликт с турци, с гърци. Ако говорим за фасула, в крайна сметка фасула изобщо не е европейско растение, но и то е дошло някога и се е наместило по много специфичен начин у нас. Така че много по-интересни са локалните прояви на знанието за използването на храната. Разбира се, когато отидем в една Испания, различните испански провинции, така както в един Китай, различните китайски провинции, че и отделни градове, сигурна съм, че тук Италия, и доцент Узунов има какво да добави. В Италия всеки има 20 региона, всеки един регион има по 5-6 вида кухни. Значи 20 по 5, това са 100 вида начини на готвене, различни за всеки един регион, различни за цялата Италия. Ако вземем южната кухня и сравним с северната кухня, това са две различни, огромно различни неща. Не? Италианците е интересно, че нямат прекъсване на използването на дивите растения. В Италия дивите растения са нещо, което е хубаво, нещо, което е хранително, нещо, което ни трябва, за да бъдем здрави. Това е много важно. Колкото повече от повече растения приемаме вещества, толкова сме по-добре, по-здрави сме. Колкото от по-малко растения да имаме, толкова повече рискуваме да не сме здрави. Не? Или да едем повече месо, защото то месото е добро. Не е така. Месо е един път в месец. Тук думата герой се е родила на Балканите, не знам дали знаете, както и юнак. Юнак, така, така. Но като ядем много месо, ако ядем всеки ден месо, това става много сложно. Това не повишава холестерол, това не сме добри със себе си, това не разболява много. Това ни кара да имаме сърдечни проблеми, да имаме проблеми с мозъка и така нататък. Рака основно тръгва от месото. Не? Така че месото трябва да го ограничиме доста, не? А да използваме невероятното богатство, което имаме от растение. Например, чикорията, синята злучка, така наречена, е растение, което в България се среща почти навсякъде. Сега след малко ще проверим чрез един италиански професор за дали какво става чикорията, както поне на мен ни е известна, наистина е популярна в Италия. А защо тук не е така популярна? Ще говори деси, защото сме говорили с нея. Но цикорията е много важно растение, защото как се събира? Първо се отрязват листата, след това излизат други листа, които са червени и те се готвят. То е едно от най-хубавите, най-популярните в Италия начин за готвене. Като го смесиш с други растения и правиш една супа. Смисъл, италианците му казват супа, но по нашите е една яхния, така гъста супа. И горе слагаш един червен пипер, една червена чушка, което преди лютът? Това е сушено. Не, люта, и трябва да се да проверим. Само в Калабрия едем люто, нали? Една изсушена чушка, която се пържи, но ако е по-малко изпържена, не е добра. Ако е много изпържена, не е добра. Трябва да си майстор да изпържиш и я слагаш отгоре. Тънка е граница. Това е в региона Пулия, той е над Калабрия, нали? Това е специалното ястие. И трябва да кажа, че нещо невероятно е. Мога да говоря колкото искате, но не мога да се разберем. За съжаление, вкусовете не могат да се предават по ефир, но е нещо невероятно. Аз се надявам, че който гледа това предаване е ял преди да ми слуша, защото тогава нещата са трудни. Десислава, кажете ни, защо цикорията, синята жлъчка не е така популярна? Първо, ние говорим за два различни вида. Да. Цикория интибус, която е диво растящия вид, тя се среща у нас много и се използва като билка. Не случайно се казва синя жлъчка. Използва се като лечебно растение и, както казах и в началото, у нас знанието за лечебността на растенията е много повече, отколкото за тяхната консумация. Това, което Митко каза и аз искам да го доразвия, защо у нас е различно, това е знанието за използването на растенията в кухнята е останало затворено в семействата. Не защото семействата са много свидни и си пазят знанието за себе си, а защото по времето на социализма, когато всичко беше много
Всъщност социализма показа индустриалното земеделие и производство на храни по един специфичен за нас начин. Нивелиран. Да, но тогава някак си нямаше начин цялото това кулинарно знание да се превърне в бизнес. В Италия няма прекъсване на това знание, защото тези остери, бистра, изобщо всякакви малки, най-разнообразни, аз не знам колко имена имат италианците за места за хранене, но в тях те са позволили това знание, което е започнало от семейство, да придобие публичност, именно защото то се е превърнало в бизнес. У нас това нещо го няма. Аз затова казвам, че когато ние пътуваме по терен и се срещаме с хора на място, е изключително вълнуващо, защото ние де-факто намираме, разкриваме тайни. Тайните на семейството за използване на растенията. Сега, между другото, преди да започне нашия разговор, говорих с една млада жена от Созопол. Опитваме се с тях да стартираме един проект, в който се надяваме местните ресторантьори в Созопол, които споделиха с мен при една скорошна среща, че ние не знаем как да задържим своите туристи в Созопол, което само по себе си е ясно, че би трябвало това да е безкрайно лесно, но те понеже се плъзгат по тази линия на Балкан турист, който също беше една уравновиловка, те не им стига фантазията или не им стига смелостта да мечтаят, така, щото своята мечта и своята фантазия да презентират в чиния. И така, че има механа, хайде говорим за това чудо. Ами в механата специално влизаме в темата за месото, където на гости, на публично място се предлагат мръвки. Каквито и маскара задължително. Ако трябва да отидеш в една механа и да поискаш нещо растително, те питат, абе ти да не си болен, нали, това е. Така че... Това като с чая и кафето. Пием чай, когато се разболеем в общи линии. Защото месото по принцип се готви много лесно. Защо го казваме това? Като бяхме в Турция, като отидем в един ресторант и питаме, какво имате за ядене? Всичко. Викам, как така всичко? Не всичко заедене. Телешко, кюфте, телешко, кебабче, телешко. Викам, а нещо за неместно имате ли? Еми, не. Това е нещо, казвам, Турция, която е много по-известна с нейните пазари за растения. Същото и в България. Нали? Какво искате днеска да ядете? Нали? Месо, месо или месо? Добре, нещо друго няма ли? Една салата ще ви направим. Виждаме как традициите българските са толкова много стеснени, че в момента всичко се свежда до една салата. Трябва да направите задължително курсове, защото дивите ядливи растения имат двойници, така както и гъбите. Така че хората трябва да са наясни за какво става дума. Всъщност това, което вие казвате, е много, много важно за ролята на учения, социалната роля и ползата от учения. Защото, за съжаление, у нас се така наслагва мнението, че учените едва ли не са паразити върху гърба на народа. А пък ето ние тук в една тема, която е доста лесна за освояване от средностатистическия български зрител, говорим всъщност зад това, което ние говорим, има много знание, има много умения за разпознаване на растения, за тяхната полза, за опасностите, които те могат да крият. Тоест, учения е човек, който може да бъде източник на ценна информация за онези, които я търсят. Разбира се, защото без познаването и на тези закономерности, без необходимите тестове, нека така го кажа, които правят учените, сме на никъде. Значи левордата, един лук с широки листа, нали, които отиваме да събираме на 1 май. Събираме, по едно време почвам да го чистиме и намирам други растения вътре. Едно от което ти парализира устата, след като го хапнеш. Викаме, как е възможно
да сбъркаш ливордата, нали, с едно растение, което има друга основа. Нали. Но всички тези неща трябва да се обяснят бавно и хората да ги разберат. Така че, моето пожелание е непременно да направите един или даже не само един, а няколко курса, за да изясните всички тези опасни и рискови моменти. От март месец започваме курса. Това са, като правонучен музей, не е така мога да кажа, съм ние в главата да го направя и да популяризираме науката. Стига да ви позволи корона кризата, затова вдигнах така ръце предупредително. В Рим, Рим е дете едно нещо, което се казва местиканца. Той е италиански термин, няма превод, нали? Мисля, много неща смесени заедно. Но там смесват над 12-13 вида алиморгични растения. Ядливи растения, които ги събират и правят една супа. Във всеки ресторант в Рим може, всеки не, но всеки втори ресторант може да го намерите. И местиканцата, то е... Римляни са свързани с това, с това ядене. То е тяхното ядене. Те го обичат много, нали? И така, надявам се да имаме местиканца и при нас. Нали? Не знам как ще се казва още, но да имаме ястие, което мога да отидеш да поръчваш във всеки един ресторант, нали? Да си го хапнеш. И надявам се софианци да се влюбят в това нещо. Както римляните са влюбени в тяхното. Аз предлагам все пак да чуем и мнението на един италианец. Добре. И да потърсим връзка по скайп, така че той всичко да си каже без бой какво се случва в Италия. Както стана дума преди малко, успяваме най-сетне да осъществим връзка по скайп с професор Джан Карло Стати от университета в Калабрия. За превода ще ми помага колегата на професор Стати, който е специализиран в Калабрия, доцент Узунов. Привет от Слънчева България! Значи, алора, коме си е висто прима, cerchiamo da a parlare con il professor Giancarlo Stati, traduce Dimitar Utsunov as. Професор Стати, знам, че имате богат опит с особено лечебните растения в Италия и не само на Апенините, но моят въпрос е, тъй като вие сте фитохимик, кое в химическия състав, на кое растение, по-точно химическият състав, най-вече ви изненада в процеса на вашата работа? Noi abbiamo studiato molte piante della flora calabrese. Ние имаме огромен опит с растенията в Калабрия, Южна Италия, но това, което най-любимото ми растение, което съм изследвал, е Леополдия комоза. Леополдия комоза е едно растение, което е спонтанно в Калабрия, но естествено се култивира, което, като го изследвахме, даде много хубави резултати, най-вече срещу холестерол. Калабрия е един от регионите в Италия, в които има огромно богатство на лечебни растения. С Димитър Уценов, доцент Димитър Уценов, заедно сме работили много, за да открием богатството на този прекрасен край. А стандартизирано ли е вече с лечебна цел, имам предвид като фармацевтичен продукт, въпросното растение, което помага за намаляване на холестеролните плаки? Не е едно единствено вещество, което е вътре в растението, което има влияние върху хората, а така наречените фитокомплекси. Фитокомплексът е нещо, което има много по-голямо въздействие върху хората, отколкото отделното вещество. Професор Стати, тъй като днес говорим за дивите и ядливи растения в природата,
Любопитно ми е да узная кое е лечебното растение, което най-често е използвано в, да речем, калабрийската кухня. Не бих казал, че е най-популярната, най-използваната то растение, но все пак това, което всички го знаят, е чекория интибус, това е чекорията, като синя жлъчка на български. Желая успех в вашата работа. Благодаря ви и поздрави на Италия. И след като чухме професор Стати от Калабрийския университет, много ми се иска да попитам, добре, не би ли се улекотила, в смисъл, облегчила ситуацията, що се отнася до по-пълноценното използване на дивите ядливи растения, ако се мине през лечебната им стойност, т.е. акцента, фокуса стане именно лечебната им стойност, за да се включат те и по-масово за всички нас, българите, в храната ни? Първо, това, което е важно да се каже, е, че професор Стати каза, че те изследват лечебните растения основно. Малко, явно и в Италия, малко се знае за фитохимията на растенията, които се консумират традиционно от хората. У нас такива изследвания почти не са правени, въпреки че съществува така в световен мащаб една тенденция, че храната е и лекарство. Тоест, това, с което се храним, най-вече растенията, имат и лечебен ефект, но ние не знаем как точно те лекуват. Не случайно у нас е популярен израз да се хванем за зелено. Този израз показва оптимизма на българина, който е прекарал тежката зима, но и не само тежка като сезона и като консумиране на по-тежка храна, месо най-вече. И той чака природата, събуждайки се природата, и той да се пречисти някакси през зелените растения, които той започва да консумира. Слава Богу, това е съхранено, така както е съхранено, да кажем, използването на ферментационен продукт, като киселото зеле. Така е. Аз мисля, че ние като учени и хора, които изобщо се занимаваме с това, имаме и една друга важна мисия. Когато си говорим с местните хора и се възхищаваме на тяхното знание за ползването на лечебните растения, възрастните жени ни гледат и казват, ами то от добро не се е яло. Тоест, те свързват използването на тези растения с бедността, когато не е имало нищо друго. И може би заради това, както каза и Митко, нашата кухня в момента модерно е да се готви месо, защото месото е символ на добър живот. Смисъл, да. А ние има смисъл да обърнем конуса и да обърнем внимание, че всъщност именно това знание, което тези наши предци имат във времето тогава, да, те са оцелявали с него, но днес пак това знание може да бъде като начин да оцеляваме и да предотвратяваме развитието на болестите, за които Митко спомена и които всъщност са бича на съвременния модерен, така наречен модерен свят. Така е, освен това, дадохте ми повод, сетих се, че ние именно българите имаме една поговорка. Гладът е най-добрата подправка към яденето. Да. Ако мога да добавя. Моята статия, научна статия, най-цитирана с повече от 300 цитата, я написахме с професор Стати, нали? И неговите помощници. Та е една статия, която се отнася за Лемургията в Полино. Това е една планина в Южна Италия. Нали? И когато имаше едно момче, което правеше тези с нас, нали? Като го изпратихме да ги събира, искахме той да пита от всички къщи, кои са нещата, които те са яли, как са ги яли заедно, как са ги смесвали и така нататък. Като я публикувахме тази статия, имаше страхотно много цитати. Викам, как е възможно, нали, лемургията от научна гледна точка да е много цитирана, нали? И
Другото, което е младите хора в момента, те са друго поколение, имат друг начин на мислене. Нали? Тях много им харесва здравословния начин на живот. Нали? Та, надявам се да сме помогнали на хората, които се интересуват по някакъв начин да видят колко е важно яденето на диви, така наречените диви треви. Нали? Не само когато сме болни. Не само когато сме болни. Аз бих допълнила да продължа за темата за здравословност. Може, надявам се с това, този наш разговор, да сме помогнали на младите хора и на всички, които се интересуват от здравословното хранене, да осмислят, да изпълнят със съдържание това понятие. Защото, за съжаление, то се превърна малко в маркетингова тема, а не толкова в съдържание, което е много свързано с българската традиция. Ние не консумираме чия и киноа цял живот. И бразилски орех. И бразилски орех, които са много вкусни, безспорно, но не това е акцента на здравословното хранене у нас. Тоест, ние имаме много работа, може би това е и наше задължение като учени ботаници, да разказваме за българското знание, което би могло да осмисли по-български темата за здравословно хранене. Защото и ние, българите, си имаме прекрасни супер храни, ще го кажа. Естествено. Както естествено, така, да. Формулират, да кажем, чията или бразилския естествено. И в България имаме боб с лута чушка. Надявам се, след този разговор и до година да имаме алимурджия в чиния с лута чушка. И бобени растения, това са някъде близо 20 000 разновидности, знам, на бобените растения, но боба и бобените растения, въпреки че са дошли от другаде у нас, в Йоан Екзарх, неговия шестоднев, изрично са упоменати като храна на българите. Въпросът е за кои бобове, защото бобови, ние говорим за това, което вие казвате, че е дошло от някъде, това са фасулите. Но все още, примерно по Южна България, старите хора като боб наричат баклата, която си е наше растение, на хута, бебриджата. Това са все растения, които са тукашни, те не са странстващи рицари, дошли да превземат нашата кулинария. Фасула, но в същото време е много интересно това, което ние наблюдаваме, че фасула, фазеолус вулгарис и още няколко вида, те като че ли това е храната, която е запазила най-голямо местно разнообразие. Абсолютно във всяка общност, където се гледа фасул, особено в планинските райони, където това е една от основните храни, във всяка общност има поне 3-4 вида разновидности на фасула, които местните хора са ги избрали на принципа на, за консумиране. Едно се гледа за зелено, друго се гледа за сушене, трето се гледа за зряло. Има поне 3-4-5 вида разновидности на фасул, които хората си гледат и си пазят тази традиция. Тоест, много брашната се добавят някои крещи. В банско се казва костурето с дробка. А така. Това е боб с ламина, нали? Да. Преведено на български. Да. Едно от най-хубавия начин с готвен боб, който съм имал в моят живот. Нали? Да. И така. Знаете ли, че ще се озовем в другия милениум, ако продължаваме така огромна и толкова ценна тема. Ами, благодаря ви, за мен беше удоволствие. Доцент Десислава Димитрова и доцент Димитър Узунов в Европейската нощ на учените.